Чувам тази жива връзка с лека усмивка, просто защото си говоря вече тук с моите гости, с които стъпваме на политическия терен. По мен е Игнатова, журналист, колега от Клуб Z. 24 часа в присъствието на Виктор Иванов. Здравей. Здрасти. И социолога Кольо Колев. Здравейте на вас, господин Колев. Сега, Пламен, ще те пренебрегна за секунда, само и единствено защото преди буквално минута-две прочетох в 24 часа, Вики, гледам към теб, за това, че вече е ясно, че Мария Габриел е подала отказ да бъде избрана за премиер, т.е. депозирала е тази своя воля в Народното събрание. Приключихме ли вече? Не. Не? Не. Добре. Давайте. Всъщност сега остава парламента, ще одобри ли този отказ? Или ще се върнем в случая с оставката на Делян Добрев като депутат, май беше, дето одобрена, не може да бъде отхвърлена, някакви такива истории. Тоест може да влезем пак в ново 20, както се казва, в нов епизод от този сериал. Естествено, това е толкова хубаво и интересно. Това е като наркос. Дали? Забавно ли е обаче вече, защото още едно заглавие, между другото, пак цитирам 24 часа, ма направи ми впечатление наистина. Политическият сериал превъртя рейтинга, но вече не е забавно. Ми то винаги накрая трябва да има драма. Някой трябва да умре. За да има интрига за следващия сезон. Добре, Плами? Ние тук се забавляваме, защото в крайна сметка в нашата професия няма как да оцелееш иначе. Иначе по казуса не даваме Делян, имаше решение на Конституционния съд, че волезаявлението не може да бъде пренебрегнато, така че аз очаквам да няма така велика драма по отношение на гласуването на оттеглянето на заявлението на Мария Габриел за оттегляне. Добре, господин Колев, дойде време да чуем и социолога на масата. Към избори ли отиваме стремглаво или допускате, че този сериал, за който се подсмихваме, говорим, анализираме и търсим прогнози, на практика може да продължи с някакъв друг политически ход? Извън избори. Според мен вече не. Не. Според мен вече не. Той до тук беше ясно, нали, че вазата е счупена. Идеята, че тя може да бъде залепена. Значи, да, може да събере с частите, но идеята, че това ще бъде ваза, която ще държи водата, не е сериозна. Така че още с почутата пресконференция, която ППДБ дадоха, където казаха думи, които не трябва да казват, нещата горе-долу така се изясниха. Разбира се, след това остана очакването, че съответно ще си плюят на лицето обратно, нали, че ще се ще се откажат от думите си, ще клекнат всякакви такива неща. Но те продължиха своя курс на опит за натиск, ако щете, върху ГЕРБ, в резултат, което стигнаха и до логичния финал. Нови избори, на които според мен те ще бъдат, говоря за ППДБ, ще бъдат сериозно наритани. Ще стигнем и до прогнозите при хипотезата, която е все по-реалистична за предсрочни избори. Искам обаче да ви попитам, понеже аз разсъждавам от миналата седмица, и ще ми е любопитно да разбера на вас като мои колеги, стана ли ви ясно къде всъщност беше голямата драма? Тръгна се от регулаторите съвсем в началото. Мина се през Министерство на отбраната, Министерство на енергетиката с рокадите, та службите. Та вчера стигнахме до следствената тайна за депутатите и последното искане за смяна на вътрешния министър Калин Стоян, в който знаем, че от протестите срещу БФС, всъщност се повдигна въпроса след защитата, която той получи от ГЕРБ и ДПС, че е този министър. Но спирайки и до тук, също да попитам дали наистина пък политиците са толкова изведнъж тънкообидни, защото първо преглътнаха един цял арест на лидер на политическа партия, обаче в следващия момент пък много ги обиди лично думите, красивото лице на мафията. Това ли е само причината? И всъщност стана ли ви ясно на вас къде е същината на този сблъсък и липса на оговорка? Само да дадем думата на Пламен като колега, журналист. Така ретроспективно хубаво обобщи нещата, че имаме споразумение, което уж е одобрено и от двете страни. Имаме и от двете страни използвана формулировката нека да осъществим само ротацията на министър-председателите. И някъде там ние оставаме сгубени в превода. На мен обаче ми е по-интересно защо са се поставили нови условия в последния момент. Имаш ли отговор? Нямам този отговор, но може би можем да разсъждаваме и по тази плоскост, дали пък няма разнобой вътре между Продължаваме промяната и Демократична България. Ние не сме чули още лидерите какво са казали.
Ние видяхме вчера изявлението на министър-председателя, според мен доста нелепо да се използва правото му по закон да прави обращение към нацията, когато той прави обращение към някаква партия. Но това е отделен въпрос. Ние не знаем кой е поставил тези условия. Дали ПП, дали ДБ, дали ПП-ДБ заедно и защо... Дали някой друг, един човек, един от лидерите в ПП. И защо в последния момент. Затова надявам се днес да излязат да обяснят последната версия на това, къде преговорите се закучиха. Защото това, което виждаме, е отново стария разговор за вината. ГЕРБ ще прехвърля вината върху ПП-ДБ с мотива те искат само министри и власт. А ППДБ ще прехвърля вината с мотива те не искат реформи в съдебната система. Ами, ако се връщаме ретроспективно, всъщност първопричината за всичко са тестовете ПИЗА. Реално и двете страни ни показаха изключително неумение за писане и четене с разбиране. Аз се стъписах в първи момент, възприех буквално думите ти. Ами да, в смисъл, трябваше просто много по-рано, когато тези хора са били в четвърти клас, да почнат да се правят в България тия тестове. Може би щеш да има ефект. Значи, някакси и двете страни четат и изговарят само тази част от истината, която им е изгодна на тях. Значи, ГЕРБ не иска ли сега споразумение, ама докато премиера се казваше Николай Денков, ПП не бяха особено активни да натискат за споразумение. Там Христо Иванов беше подхвърлил, Бойко Борисов отново му беше харесал и там умря. Да, и след това се говореше само за регламент, за регулаторите. Ако говорим, дайте само да сменим премиерите, ама отново ППДБ първи поискаха ротация при министерствата и поискаха Денков да е външен министър. При положение, че сами в правителствената програма бяха записали, той ще е вице-премьер и образователен министър. А спестяването на истината въобще какво представлява това правителство при самото му избиране? Нали тогава хвалбите и от Кирил Петков, и от Николай Денков бяха, ами той е само наш, Мария Габриел е единствения гербер. И какво? Изведнъж всеки, който не ни харесва по някакъв начин ли се е държал, не спрямо правилната за нас линия, той става кандидат на ГЕРБ. Възможно е да са кандидати на ГЕРБ, но тази истина бе спестена. Добре. Реално, ако изчистиме... то е като в човешките взаимоотношения, принципно вкъщи. Ако си казваме нещата честно в очите в самото начало, всичко ще върви много по-лесно като разговор, няма да стигаме до драматични разводи с шамари, бой с тигани и какво ли още не. Господин Колев. Всичко това е продукт на... В голяма степен съм съгласен, разбира се, за четвъртия клас. Но на наглост, арогантност и глупост. Ако тръгнем така в основата на основите, вижте, с една четвърт от депутатите ти придобиваш, говоря за ППДБ, 100% от изпълнителната власт. Това е неестествено състояние на нещата. Изначално неестествено състояние. Няма никакво значение колко споразумения са подписани и така нататък. Ти нямаш достатъчна политическа тежест. Вместо да се съобразят с този простичък факт, че няма достатъчна политическа тежест и притежават на всичко отгоре 100% от изпълнителната власт приблизително, те правят, говоря за ППДБ, следващия ход, където поставят нови и нови изисквания. Те искат да завоюват и законодателната власт. Поставяйки ограничение на ГЕРБ, няма да си играете с другите, няма 300 плаващи мнозинства. Тук е само на което ние се разбереме. Чакай, а какво даваш? Каква ти е офертата? И съответно, съвсем естествено, разбира се, и те първи преклачиха така нареченото споразумение с Денков, Ники, дето трябвало да пътува. В резултат от което, естествено, се повдигна въпроса за преразпределение на властта. Съответно, за коалиция. А коалицията значи, съответно, разпределение на министерски постове, заместник министерски постове. Ти ще имаш министър тук, а ние ще имаме при тебе за министър. Всички тези неща. Нещо, на което те, разбира се, някакси не са доволни. Не. Обаче, в резултат от което, вижте, това... и възприемам тезата ви. Обаче, понеже активно говорим в посоката на ППДБ, аз искам да обърна внимание и на ГЕРБ все пак. ГЕРБ СДС, те не са хора, които стоят там на една маса естествено, и мълчат. Но... И тук искам да попитам всъщност, откъде пък дойде от тяхна страна този обрат преди Мария Габриел да бъде наречена красивото лице на мафията.
Всички лидери от ПП бяха изненадани. Какво се е случило в последните часове, за да излязат ГЕРБ на този вечерен брифинг? Вижте, това е преразпределение на властта на базата, и Борисов прекрасно го каза, съобразно политическата тежест на последните избори. Вие имате 63 депутати, ние имаме 67, айде сега да разпределим съответно коалиционно властта. Това е. И тук, вместо да се играе с реалността, нали, съответно, ПП-те, разбира се, ще трябва да отстъпят. Идеята, че ще могат да се наложат, нали, безумна, прави просто причина в слаба позиция. Разбира се, и ГЕРБ губи, той затова и се дърпаща, защото при едни следващи избори той ще трябва да се чуди точно с кой да играе, кой ще му бъдат партньорите. Идеята, че само ще играе само с ДПС, не е. Те от сега съгласят пак да си седнат на масата с ППДБ. Да, но при друго съотношение на силите, тогава, когато ППДБ съответно ще бъдат вече набити и съответно могат да разсъждават малко по-разумно. Добре, колеги, дайте да се фокусираме малко и върху позициите на ГЕРБ, защото те също са участник в тези разговори. В никакъв случай не съм адвокат на нито едната или на другата страна, но понеже наистина активно посоката, която възприехме в този разговор, е какво се случи от страна на ППДБ, какво направиха ГЕРБ, СДС или не направиха, за да не се случат преговорите. Аз мисля, че и двете страни пресолиха манджата, в интерес на истината. Денков можеше да депозира оставка на 6 март, както е по споразумение, което оставка обаче можеше да бъде гласувана малко по-късно, за да си дадат тези двете страни повече време. Отделно ГЕРБ, ако ще предлага коалиционно споразумение, това нормално ли е да се случва на 5 март, ден по-рано? Тоест, изначално това, за което говорихме. Първо, грешката беше, че не се споразумяха за разпределение на властта 50-50. Според мен, изначално. Това да кажеш за мен ще е изпълнителната власт, за теб законодателната, беше глупост от страна, според мен, на ППДБ, защото те на полето на законодателната власт не могат да играят по този обигран начин, по който играят ГЕРБ и ДПС от години. Второ, не казаха кой министър чие. Аз не съм съгласна, че 100% от Министерския съвет е на Продължаваме промяната, но те дълго време мълчаха и мълчаха до буквално до онзи ден. Те го твърдяха. Те го твърдяха в начало. До онзи ден, когато ясно стана кои министри от папката, която Габриел доста нелепо, по мое мнение, занесе в президентството, не депозираха отказ от това да са част от състава на този проекто кабинет. Нелепо казвам, защото в действителност как така ставаш от масата на преговорите? Защото ти си самоопределил някакъв срок. 6 дни преди крайния срок по Конституция отиваш и внасяш една папка с имена, които не са съгласувани. Нали, общо взето и двете страни се опитваха през цялото време да се пришпорят. ППДБ с бързото гласуване на оставката, а ГЕРБ с внасянето на проекто състава на Министерския съвет, т.е. с изпълването на мандата. И ефектът е този, нали, пружината се скъса от пренавиване. И сега, понеже и вчера заявките на ГЕРБ, въпреки оповестяването, че предстои отказ, който Мария Габриел ще депозира с номинацията си за министър-председател и така нататък, всъщност те направиха заявка, че след едни избори, в които всяка една политическа формация ще си размишлява, ще се отрезви и така нататък, отново заедно ще седнат на масата. Какви са прогнозите? Ви стигаме до там, докъдето приключихме с господин Колев. Избори и пак от същото. Кое ще е по-различно и ще има ли по-различно? Или някой ще бъде ошамарен от избирателите, образно казано? ППДБ ще са в доста по-свит състав. И няма да имат кой знае каква основа за претенции. Тоест това може да се счита и за някакъв политически ход на ГЕРБ от тази игра, която се води, този спаринг? Реално на Борисов това правителство му беше изгодно. Това, което съществуваше до момента. Този тип управление му беше изгоден. Той имаше възможност да управлява, да оказва влияние върху управлението, без да носи кой знае каква отговорност за лошите неща. При нова конфигурация ще трябва отново ГЕРБ да е водещата вече. Прокламирано водещата политическа сила в едно такова управление и ще носи доста повече отговорност.
логично е ГЕРБ в момента да предлагат продължаване на Съюза след нови избори, но това не е офертата, която ще бъде получена след самите избори. Тогава не знаем каква ще е конфигурацията. Все още не знаем какво ще се случи вляво. Ще се появи ли там някакъв проект, наречен XYZ, зад който да личи подкрепата на Румен Радев и който да обере голяма част от левия вод. Ще съществува ли въобще БСП в този парламент? С какви сили ще влезе Възраждане? С какви сили ще влезе ДПС? Тоест, едни предсрочни избори в никакъв случай не са предизвестени от типа ще получим още от същото и затова тези избори биха се обезсмислили. Ами, реално аз, честно казано, нямам много доверие на тези проучвания социологически, които казват в момента ще получим много от същото. И то не е, защото се съмнявам в социолозите, а защото нали, въпросът е задаван в една ситуация, в която никой не му се мисли за избор. Нали, всичко си беше, тъй като са спрени тия проучвания, хората си ходеха на работа, мислеха за море. Има и непрестижен вод и социолозите вече си признават. Това е другия проблем на тези проучвания. Но по отношение на Румен Радев, аз пък си мисля, че той няма да слезе на терена, докато сам не е оглавил тази партия. Няма никакъв смисъл, докато той не застане пред нея. Така че не вярвам това да се случи сега при едни предсрочни избори. Добре. И той се оказа като, в смисъл, доказа се вече като един такъв... Бабува успешно, ако това имаш предвид. Не, знам, всъщност търся думата така, че да не го обидя, но той опитва да е политинженер, но не му се получава. За сега е по-скоро някакъв занаячия, дето... За да обучаваме темата, само искам да дам думата и на господин Колев. Като социолог, господин Колев, смятате ли, че има достатъчно време до едни предсрочни избори, в които да се натрупа заряд около един нов политически субект, дали е на президента Радев с негова подкрепа или не, или някакъв друг политически субект, защото се появяват разни така движения, да ги наречем? Има огромен заряд. Има огромен заряд. Въпросът е дали той ще се натрупа на едно място или ще се пръсне. Ма достатъчно ли е времето хората да бъдат убедени да си дадат повече, гласа за нещо толкова ново? Повече от достатъчно е времето. Так, още повече, че това не е процес, който тече от днеска за утре. Значи не е продукт на това, че тези се скарали. Нещо не могат да разделят държавната машина. В това студио много пъти съм го казвал. Имаше огромно разминаване между обществото и политическия елит. Има огромно напрежение, огромно недоволство, което в крайна сметка съвсем спокойно може да. Затова и казвам, че има огромен потенциал. Има и търсене, ако щете, на нещо ново. Дали това ще се появи? Просто предстои да видим. Но има огромен, още веднъж казвам, огромен потенциал и има и достатъчно време. Така че идеята... тези анализатори, които казват, ама не, ще получим още от същото, няма никакъв смисъл. Често го чуваме, да. Няма никакъв смисъл. По дяволите, откъде на къде? Откъде на къде имаш тази идея? Не погледи в обществото. Ти гледаш само разправиите между политическите елити, само че това далече не са избирателите. А именно на избори, те са решаващите. А в момента голяма част от тях, ако щете, и хаотично търсят алтернатива. Това число търсят алтернатива на съществуващия политически елит. От всички партии, не говоря само от управляващите, това число и от опозицията. Не случайно колегата каза, извиняйте, че казах колега, де, но... Да, всички гадем. Често ни казват, че сме свикнали. Нали, че не е ясно, примерно, какви процеси текат в левицата. Какво става там? Въобще ще го има ли БСП? След като най-накрая вече им дигнаха решителен бунт срещу Корнелия Нинова. Където очевидно... Преди ден два имаше среща в НДК ли беше? Къде беше? Да, и процесът очевидно вече... Камъка се е търкулнал надолу. Това е очевидно. Така че далеч не се знае какво ще се случи. Добре. Още повече на базата на огромния протестен потенциал, който така ври отдолу.
Прехвърлям към Плами, защото ти много хубаво каза бъбуването на президента, което успешно му се получава. Реагирах на успешно, защото си спомних подкрепата, която той засвидетелства към Кирил Петков и Асен Василев в самото начало. Тогава дори изригна и Нинова, която му каза, президента е надпартийна фигура и така нататък, не би следвало да подкрепя един или друг политически субект. Ако ще го прави да излезе от президентството, образно пак казано. Доколко успешно наистина според теб това може да се случи сега, към днешна дата, без да слиза, без да напуска обаче Дондуков 2? Според мен е рано. Освен това, Корнелия Нинова оцелява вече няколко пъти и се готви да се кандидатира отново на следващия конгрес на партията, използвайки завареното положение за поправката, която ограничава лидерските мандати до 2. Така че не бива да бързаме да отписваме левицата. А че има ниша и движение в ляво е видимо с просто око. Дали ще се казва 3 март, Бузлуджа, Чинията или както искат. Това си е процес, който си тлее. То ще се случи. Въпросът е кога и дали сега му е времето, дали сега има толкова натрупана обществена енергия. Аз лично смятам, че още е рано, но ето, така, тук има социолози, които смятат обратното. Не рано ли е според теб, Вики? Или, напротив, времето е достатъчно с оглед напрежението? Появата на нова политическа сила може да бъде обвързана и със случайно събитие. Както в момента имаме едни разкъсани, разпърчетосани левици, изведнъж може да случи нещо, което дори не може да си помислиш. Mm-hmm. Ще изкочат пак винкелите на жълтите павета и те ще се убедим. Да, има предвид ситуации. Има и нещо друго. Голяма част от избирателите в България решават за кого ще гласуват в последния момент. Сутринта в неделя, даже не в деня за размисъл. Искам да ви кажа, че съм присъствала на неформални разговори пред секциите, гледат си списъците, кандидатите и така. Така че, огромна част от вота просто не може да бъде измерен предварително. И да твърдиме, то ще е същото. Мимо се окаже, че ППДБ ги няма въобще в този парламент. Ох, дърпаш ми езика, сега още повече може да ви вкарвам да е в много по-неизгодна гадателска ситуация. Роля, защото ми е много любопитно какви конфигурации различни от тази могат да се породят. Господин Колев, виждате ли нещо възможно извън формата ГЕРБ ППДБ? Тоест, ако се захванем сега с ГЕРБ, те с кого биха се конфигурирали? За да им стигне, разбира се, да имат мнозинството, а не просто да се конфигурират. Много степен зависи от формациите, които ще намерят място. Разбира се, следващия парламент. Затова казвам, че малко пак сме в гадателската роля. Но... обаче ние не знаем кой ще влезе. Да кажем, може да прогнозираме, че ИТАНА, които се държат разлика от управлението в опозиция много по-положително, много по-добре. Ще имат ли достатъчно депутати, обаче? Смятате ли, че ще се получат резултата? Значи ние не знаем. Вие казвате с кой ще играе. Добре, кои са на терен? Нали, както казах, има потенциал за много нови политически формации. Левицата, какво ще прави? Примерно, ако ще се явява в този вид или пък ще бъде в... То е трудна работа да прогнозираме от сега. Изключително трудно е. Поради проста причина, че не знаем кой ще играе. Но разбира се, според мен е най-близкото до ума. ППДБ плюс ГЕРБ не успеят да вземат 120 мнозинство да формират, то при това положение следващите управления ще бъде следващото управление, до голяма степен ще бъде някаква форма на техническа коалиция, експертно правителство по един и друг, под една или друга форма. Където ще бъдат привлечени еклектично доста различни политически партии. Но, още веднъж казвам, това е малко гадаеме така на... Да. Казах го и аз. Добре, финалните ви думи какви са? Само искам да цитирам професор Росен Стоянов, сутринта беше при Виктор Николаев и Мира Иванова, Здравей България. И той запита следното. Защо изобщо имаше преговори, след като накрая премиерът каза, че трябва да направят онова, за което се бяха споразумели преди 9 месеца? Пак се връщаме в началото на нашия разговор. Започна нашия разговор. Да, добре го е формулирал. Затова казвам, че може би е крайно време участниците в тези процеси да излязат и честно да си кажат какво
какво се случи, какво не се случи там, за да, ако ще ходим на избори, поне да имаме информирано решение за това кой е виновен. А за което си говорим непрекъснато. А от друга страна, това важно ли е за избирателя, като обяснение към избирателя, за да не претърпи една или друга политическа формация онази тежка ерозия на това доверие? Това ще е публичен разговор, който ще се води по, ще се води по време на цялата кампания, но в крайна сметка пък изборите не са нещо, кой знае колко страшно, нали така? Изобщо освен дори. Освен това ще имаме и работещ парламент, работещ министерски съвет, така че да не плашим хората с страховитите избори. Добре, финални думи. Ами, започна лунно затъмнение във Везни. Време е да прекратиме токсичните връзки, да последваме примера на Мария Габриел и Николай Денко. А как е ретроградния Меркурий? Той е сега след няколко дни. О, значи и него ще го следим, защото да знаем, че за политиците също е важен. И лятото да се оправят в крайна сметка, като видят резултатите, да се разбират. Както се казва, да не ни съсипват цялата лятна отпуска на нас журналистите. А, аз имам билети за Металика, не ми пука. Добре, господин Колев, извън нашата така шега по отношение на нашата дейност работна. Нещата почнаха да... Нещата последните седмици се изродиха просто в една агония. Идеята, че примерно ще може да се стави правителство, където финансовия министър ще извива ръцете, примерно да кажем, на премиера. Как ви звучи това? Възможно ли такова управление? Така че по-добре, разбира се, да се отиде на нови избори, където така да се преброят, да се види и в това число и хората какво мислят. И съответно да се даде управление, което би могло да работи. А ако не може да работи, то тогава търсим друго решение. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Да, сякаш отиваме наистина вече изцяло към предсрочни парламентарни избори. И пак да кажем това, което и Плами заяви, че всъщност няма нещо, кой знае какво, няма нищо страшно. Това е демократичният начин всъщност в една нормална държава. Гласували сме и от гръцките острови, доста добре организирано беше. Както биха казали младите, бил съм на избори, не е нещо особено. Благодаря ви много. Благодаря ви, успешна седмица и на трима ви. Благодаря, че бяхте тук. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми, гледаме и слушаме сега.